БСП получи покана за разговори с Има такъв народ. Ще подкрепят ли ново правителство? Разговаряме с Димитър Данчев. Добре дошли. Какво Здравейте. Да очакваме от тази среща в събота с партията на Слави Трифонов? Какво очаквате да чуете? Вероятно се очаква да чуем преди всичко приоритетите, които господин Трифонов и неговата партия ще търсят в рамките на това управление, което те искат да, за което те искат да получат нашата подкрепа. Вие кои приоритети ще търсите? Ние ще чуем преди всичко това, което те очакват, защото ние ще имаме нашето заседание на Националния съвет. Знаете, че решенията в БСП се взимат от колективните органи. То ще бъде в неделя и тогава ние ще можем да кажем реално това, което е предложено, дали може да бъде подкрепено от нас. Надяваме се в този смисъл тази среща, този първи диалог между нас да не бъде и последен. Пак казвам, ние ще търсим в тези разговори, в този и в следващите, ако има такива, обединение около политики, около приоритети, около решаването на важните за страната въпроси. Разбира се, за нас важните теми са ясни. Те са. Кои са те? Социалната политика? Те са преди всичко свързани с социалната политика, разбира се, с политиките в областта на здравеопазването, на образованието. Ние вече имаме внесени законопроекти по тези теми в 46-то Народно събрание и те касаят преизчисляването на пенсиите, разбира се, помощта за отглеждането на деца между 1 и 2 годишна възраст. Там настояваме тази помощ да се изравни с минималната работна заплата, защото знаете, че тя в момента е 380 лева, което някога, 2014 година, ние предложихме да бъде равно с минималната работна заплата. Тогава се изравни, но от тогава тази помощ практически не е индексирана, не е актуализирана. Ще настояваме, разбира се, да бъде подкрепено и нашето предложение за осигуряването на помощ при раждане на второ, трето дете, на осигурени родители в размер на 10 минимални работни заплати, на осигуряването на помощ за децата в първия им учебен ден, за втори, трети и четвърти клас, за въвеждането на един учебник по един предмет. Изобщо тези политики... Очаквате ли да чуят вашите искания? Сме заложили в нашата програма. Моля? Очаквате ли да чуят вашите искания? Надявам се, че един диалог предполага да се чуят исканията и очакванията и на двете страни. Иначе другото би било монолог и авторитарен подход при провеждането на разговорите. Питам ви, поне ние сме настроени днес за водене на диалог. Наясно сме, че в тази ситуация няма как да бъдат подкрепени всички наши очаквания, но се надяваме, пак казвам, че следващото управление ще бъде значително по-социално отговорно, защото това е очакването на мнозинството от българските граждани. Техните проблеми са свързани с предстоящия есенен и зимен сезон, с тежката ситуация, в която се намират редица бизнеси в страната. Сектора на туризма, хотелиерството, ресторантьорството, транспорта, шивашката промишленост, някои от държавните предприятия, които са структуроопределящи, като военно-промишления комплекс, например. Всички тези икономически и социални проблеми чакат своето решение и ние се надяваме, че Има такъв народ в тези преговори ще подходи с разбиране именно по тези въпроси и ще търси подкрепа за решаването им. А защо нямаше разбиране днес в Народното събрание, когато гласувахте комисията за всичко това, което се е случило на протестите? Вие дори поискахте Младен Маринов да бъде премахнат, предложението на ГЕРБ СДС. Това мисля, че беше логично предложение. Ние подкрепихме всъщност създаването на всички комисии, които днес бяха предложени от другите колеги, защото тези комисии не са наше предложение. Но заради вашето искане ГЕРБ напуснаха залата. Заради нашето искане ГЕРБ напуснаха залата, защото те наистина направиха едно предложение, което не съответства на очакванията, които се залагат на тази комисия. Тези комисии, всичките три, които днес бяха гласувани, в това число и тази, която трябва да разгледа действията на правоохранителните органи, на полицията по време на протестите миналата година, имат за цел да разкрият обективните факти, истината за това, което се е случило. Добре, обаче чухте Румен Христов в студиото, че каза, че след като Младен Маринов не може да е част от тази комисия, защо лица от протеста, които сега са в парламента, могат да бъдат част от комисията?
Младен Маринов е бил част от тези събития в качеството си на администратор, на министър, докато останалите хора, които са част сега от тази комисия, тогава са били в качеството си на лица, протестиращи и присъстващи на този протест, т.е. на обективни наблюдатели, а не на преки участници в тези сблъсци, в тези арести, противозаконни, вероятно, в голямата си част, на протестиращите граждани. Дълго заседание на Висшият съдебен съвет днес. Решението няма да отстранят главният прокурор. Какво смятате? Това ли беше редно? Така ли трябваше да се случи? Позволете ми преди да отговоря на този въпрос да се върна с още едно изречение, защото мисля, че е важно на това, което говорихме преди малко. Освен да се оценят обективните факти и да се извадат наява обстоятелствата около ревизията, около казуса Росенец, около протестите миналата година и арестите и за противозаконните задържания, за нас е важно да се има предвид, че Народното събрание е законодателен орган, че не бива да се изхожда само от казуистиката. Трябва да се търсят принципните решения на проблемите, които седят за тези казуси, за които става въпрос. Защото Народното събрание е законодателен орган и там трябва да се търсят принципните решения, крайните, отговорните решения, а не да се, как да кажа, да се търси само публичния ефект от дискутирането по една или друга тема. А не търсите ли точно това днес с толкова дълги дебати именно по тези три комисии? Росенец, полицейското насилие? Силно се надявам, че причината за тези дълги дискусии в Народното събрание не са били търсенето само на публичния ефект от тях, а по-скоро, пак казвам, първата стъпка към намирането на истинските причини за тези проблеми и отстраняването им. Защото иначе доверието в Народното събрание ще продължи да спада, ако не се намерят тези решения, а негативните доклади, ако може това да е препратката към следващия ви въпрос, негативните доклади по отношение на върховенството на закона от страна на Европейската комисия ще продължават и ще продължават. Защото всички тези проблеми, една голяма част от тези проблеми, например корупцията, която вероятно седи зад казуса Росенец, е един от най-честото срещаните проблеми, които се изтъкват по отношение на върховенството на закона в България от страна на Европейската комисия. След като днес ВСС гласува и не отстрани главният прокурор, може ли проблема да стане политически и да влезе в парламента? Вероятно, да. Ако се има предвид и критиките, които са отправени от Европейската комисия в доклада по отношение на върховенството на закона, където всеки път сега има критика по отношение на състава и начина на избиране на Висшия съдебен съвет, които критики на практика се отнасят към законодателния орган на България, към Народното събрание, защото там се определя начина, по който да се избира Висшия съдебен съвет, би следвало да се стигне до наместа на Народното събрание и в този казус. Съдебна реформа може ли да се случи? От много години говорим за това, но все още не е факт. Може ли този парламент да направи това? Силно се надявам, защото това е едно от основните очаквания на българските граждани, една от основните критики на нашите европейски партньори, както казах. Така че силно се надявам, че това се разбира от мнозинството от колегите в Народното събрание и от колегите от останалите политически партии, които се определят като партии на промяната още повече. И ще се потърси наистина начин да се проведе тази необходима съдебна реформа. Днес се поиска и такава дискусия да се фокусира именно върху главния прокурор? Не бих казал, че трябва да се започне само от фокусирането към личността на главния прокурор. Пак казвам, трябва да се търси наистина цялостната реформа. И контрола над актовете на главния прокурор, отговорността на главния прокурор спрямо неговите действия, която носи той, начина по който се конституира и избира Висшия съдебен съвет, отстраняването или премахването на специализирания съд и специализираната прокуратура. Изобщо съдебната реформа е един комплекс от мерки, които трябва да бъдат взети и по които, разбира се, се надявам да има един конструктивен дебат в Народното събрание. Комплекс от мерки, казвате, а днес служебното правителство посочи какво е предвидел като актуализация на бюджета. Какво видяхте в тази актуализация?
Има заложени пари за пенсионерите, за пенсиите. Как оценявате тази актуализация? Аз се надявах, че служебното правителство ще даде предварителна информация за това, което готви като промени, като актуализация на държавния бюджет, но вътре в Народното събрание, без да ни поставя пред свършен факт, като нещо, което вече е взето като решение и ще бъде внесено в този си вид в Народното събрание. Даже трябва да призная пред вас, че аз лично бях подготвил въпрос към министъра на финансите, с който щях да поискам информация за това какви са очакванията за развитие на икономическата обстановка в България през следващите месеци до края на годината, респективно какви промени ще направи министъра по посока актуализация на бюджета. Защо има ли нещо, което ви притеснява? Ами, ние, например, сме внесли едно предложение за актуализация на пенсиите, за преизчисляване на всички пенсии спрямо средноосигурителния доход от 2018 година. Имаме ясни разчети колко ще струва това на държавния бюджет. Имаме ясни разчети до какво увеличение на пенсиите за всички български пенсионери ще доведе това. Първо искам да кажа, че това ще струва на държавния бюджет около 600 милиона лева на годишна база. Второ, че това ще да доведе предложение, ако бъде прието наше, до увеличение на всички пенсии с между 20 и 30%. Днес чуваме, че служебното правителство очаква преизпълнение на приходите в държавния бюджет, т.е. една добра събираемост на приходите в държавната хазна, но от друга страна се страхува да предприеме такова действие, което да предизвика преизчисляване и чувствително увеличаване на всички пенсии. Господин и виждаме Танчев... едно плахо действие, насочено към едно по-малко увеличаване на реалните доходи на възрастните хора у нас. Господин Данчев, вчера от парламентарната трибуна лидерът на партията Корнелия Нинова обяви, много сме закъсняли с плана за възстановяване и устойчивост. Колко пагубно може да е това? Ами със сигурност може да е пагубно много, защото имайте предвид, че страните, които вече имат своите планове изготвени, те ще получат по-бързо финансиране, респективно те ще започнат да реализират по-бързо своите проекти, което ще означава, че те ще придобият една по-голяма конкурентоспособност спрямо нашите, спрямо българските производители, спрямо българския бизнес. Това може да ни постави в много скоро време в една неконкурентна ситуация спрямо нашите конкуренти от останалите страни от Европейския съюз, които по-бързо получат, респективно реализират своите, получат тези средства и реализират по-бързо своите проекти от техните планове за възстановяване и устойчивост. Така че със сигурност забавянето е проблем за България, за българската икономика. Тежък работен уикенд ви очаква в неделя Национален съвет на партията, анализ на изборите, евентуална подкрепа. Какво е най-наложително да чуете и да обсъдите? Ще има ли оставки евентуално? Преди всичко ще бъде направен анализ на изборните резултати, а след това ще бъдат коментирани и приоритетите, около които ние сме готови да дадем своята подкрепа за съставяне на работещо правителство в рамките на 46-то Народно събрание, респективно около които ние ще търсим подкрепа за наше правителство, ако се стигне до трети мандат, който бъде връчен на нас. Мислили ли сте нещо за ваше правителство? Само да загатнем. Не. Ако имате предвид в персонален план, този разговор също не е воден. Той също ще бъде воден на заседание на Националния съвет, ако се стигне, пак казвам, до тогава. Добре, благодаря ви. Пожелавам ви конструктивен диалог на този Национален съвет. Димитър Данчев от БСП. Кратка пауза. Отново се връщаме след малко.